Здравейте, фенове на GMBG! Аз съм Антуан Христов, основател на канала, заедно с моят партньор, Момчил Дагоров. Момчи. Аха, тук съм. Искаме да обявим публично пред цяла България, че Деян Деянов Стоимов, пропадняк с три баднати акаунта в League of Legends, и милиони загубени пари на залози. Излага публично в 1.25 на 19 март 2020. Така че аз с цялата ми власт, дадена от закона и GMBG, а той сам се махна от разговор. Ами, това беше. Благодаря за вниманието. Очаквайте скоро нови клипове и бъдете здрави!